welcome to another lesson of LearnBulgarian.net. Today we are going to learn about relationship vocabulary. Харесвам те. I like you. Харесвам те. И аз те харесвам. I like you too. И аз те харесвам. Обичам те. I love you. Обичам те. И аз те обичам. I love you too. И аз те обичам. Липсваш ми. I miss you. Липсваш ми. И ти ми липсваш. I miss you too. И ти ми липсваш. Винаги си в мислите ми. You're always in my thoughts. Винаги си в мислите ми. Много си сладък. That's when you speak to a man. And много си сладка if you speak to a woman. You are cute. Много си сладък. Много си сладка. Разчитам на теб. I rely on you. Разчитам на теб. Мога ли да те целуна? Can I kiss you? Мога ли да те целуна? Не, твърде е рано. No, it's too early. Не, твърде е рано. Стигаш твърде далече. You carry things too far. Стигаш твърде далече. Съжалявам. I'm sorry. Съжалявам. Няма нищо. It's okay. Няма нищо. Можеш ли да ми простиш? Can you forgive me? Можеш ли да ми простиш? Да, прощавам ти. Yes, I forgive you. Да, прощавам ти. Правиш ме толкова щастлив. That's what you say when you are a man. And правиш ме толкова щастлива if you are a woman. You make me so happy. Правиш ме толкова щастлив. Правиш ме толкова щастлива. Искаш ли да играем? Would you like to play? Искаш ли да играем? Да, искам. Yes, I want. Да, искам. Не ми се играе сега. No, I don't want to play now. Не ми се играе сега. Време е за лягане. It's time to go to bed. Време е за лягане. Гладен ли си? Is what you say if you refer to a man, and gladna ли си is when you refer to a woman. Are you hungry?
Гладен ли си? Гладна ли си? Жаден ли си? Again, if you refer to a man. And жадна ли си? If you refer to a woman. Are you thirsty? Жаден ли си? Жадна ли си? Вода или кола? Water or Coke? Вода или кола? Трябва ли ти нещо? Do you need something? Трябва ли ти нещо? Хайде да излезнем на разходка. Let's go out for a walk. Хайде да излезнем на разходка. Искаш ли да отидем в града? Would you like to go to the city? Искаш ли да отидем в града? Искаш ли да отидем на кино? Would you like to go to cinema? Искаш ли да отидем на кино? Да, с удоволствие. Yes, I would love to. Да, с удоволствие. Кой е любимият ти филм? What is your favorite movie? Кой е любимият ти филм? Не мога. No, I cannot. Не мога. Пожелавам ти успех. I wish you success. Пожелавам ти успех. Можеш ли да говориш по-бавно? Can you speak a bit slower? Можеш ли да говориш по-бавно? Не можах да те разбера. I couldn't understand you. Не можах да те разбера. If you want more, then visit learnbulgarian.net. See you there!